Здравейте! Жегите полека ще започнат да отстъпват за сметка на бурите в Западна и Централна България. През следващите 24 часа в западните и в централните части на страната ще се развиват купести и купесто-дъждовни облаци. Ще има краткотрайни валежи и грамотевични бури. Възможни са и градушки. В планинските райони явленията ще бъдат интензивни. Утре няма да липсват и слънчеви часове. Максималните температури ще бъдат между 30 и 35 градуса в повечето райони. Летни стойности, но вече доста по-поносими в сравнение с предишните дни. По морето ще остане предимно слънчево. Температурата на морската вода е 25-26 градуса. В планините на Западна и Централна България ще има краткотрайни, временно интензивни валежи от дъжд, също и грамотевични бури. Ще има условия и за градушка. Ще духа предимно слаб до умерен вятър от изток-северо-изток. В четвъртък и петък в Западна и Централна България на много места ще има краткотрайни валежи и грамотевични бури. Остава и с повишена вероятност за локални интензивни явления и градушки. Дневните температури ще продължат плавно да се понижават. През почивните дни слънчевото време ще се завърне, летните жеги също. В края на прогнозата астрофотографии на нашата галактика Млечен път, заснети от Росица Димитрова. Още много образователни астрофотографии можете да видите на авторската изложба във Варна на 1 юли. По BTV сега е време за шоуто «Кой да знае». Щастлива вечер!